Добре дошли пред телевизионните приемници, уважаеми зрители. Петък, последният работен ден. Започва предаването Делници. Да ви пожелая приятни следобедни и вечерни часове от името на екипа, който ще реализира днешното издание. Както знаете, в петък, тук в студиото, винаги е Сашо Диков. Добър ден. Добре дошъл. Добър ден. Темите, анализите и коментарите тази вечер, за тази вечер в предаването Евродиков по Евроком ще бъдат представени от Сашо, за да направите вашият избор кога да гледате телевизия Евроком. А това винаги е от 20 часа в петък. След като не пропускат още от 16 часа. Е, аз не така, смея да го кажа така, сега. Така. Сашо, здравей! Много ми е приятно, че отново е петък. Откъде да започнем? Толкова много неща се случиха. Но зависи какво ти си включил в предаването. Виж сега, включил съм колкото и тъжно, не тъжно, а абсурдно да звучи. Mm-hmm. Ще започнем с нещо, което от години не беше ми се случвало. Такова приятно вълнение. Mm-hmm. От началото на шоуто в понеделник като две капки вода. Да. Маги Халваджан поставя световен рекорд. В 30 държави се излъчва това шоу. Никъде такова нещо не е правено. Огромен интерес, препълнена зала и 12 000 нещата. Души ли колко са били някъде там? 11 000 и кусур. Да. Направени нещата, изпипани така както рядко по света, защото това е световен формат с световни mm-hmm. критерии. И си викам, гледай в тая държава какви неща могат да станат. Обаче остават на заден план. Обаче на заден план. И това, което също ми направи впечатление, какво каза Маги Халваджиян в началото на шоуто? Вместо да се прави на велики, на голем, гледай се какво каза тогава. Аз понеже съм болен идеалист, и вярвам в някакви неща. Вярвам, че както сме се събрали всички тук тая вечер заедно, да се забавляваме заедно, това е целта ни, да се забавляваме заедно. Така може да сме заедно и в живота, да си помагаме, да бъдем по-добри и да направим това място, наречено България, страхотно място за живеене. Ето, виждате ли, можеме всички заедно. На целия фон гледах по... Значи, има хора кадърни и то темата на интервюто е точно това. Да, можем ли защо, заедно? Защо шоуто като две капки вода е изпипано, направено страхотно, а всичко останало е като две капки боза, говоря поне сферата на политика, управление да. И така нататък. И сега го слушай, понеже той и в този момент снима, mm-hmm. използвахме почивката между сутрешната смяна и следобедната снимачна смяна, за да запишем това интервю с него. Mm-hmm. Ново шоу снима. Дай не да го чуем. Митко е, със сигурност си го казвам и знам, най-високо платения телевизионен водещ в България. И всичко това той си го е заслужил с труда си и с това, което прави. Освен това, той инвестира и в различни други бизнеси, така че да е жив и здрав и желая на всички, които почтения си труд работят в тази държава, да могат да изкарват достатъчно добри пари, за да живеят като нормални хора, да живеят, да се чувстват добре, да имат пари за всичко. Но това до голяма степен, освен от нас самите, да можем да работим сериозно, да сме постоянни, да имаме идеи, да сме смели, да рискуваме, много зависи и от политиците ни, които вместо да се разправят, да се карат и да се плюят, трябва да регулират нещата и живота в България така, че да има справедливост, да има за всеки възможност, защото в момента в България цари призрака на това, че това е страната с най-малко справедливост в света, сигурно. Никой не вярва на никой, защото не вярват в нищо хората, защото са лъгани, защото виждат несправедливости около себе си и виждат, че никой не взима мерки тия несправедливости да бъдат оправени. Така, аз ти благодаря сериозно. Последен един
Въпрос, освен Галена, кого друг уредите за следващия сезон на Капките? Рано е още, но имаме вече идеи. Работиме по въпроса. Нали знаеш, че това са дълги преговори. Освен преговорите, първо ние пишем едни дълги списъци от 30-40 човека, от които почваме да ги отсяваме, да умуваме. Плюс това ти като вземеш 8 участника в шоуто, тези 8 участники си трябва да имат различни характеристики, трябва да могат да са заедно на една сцена. Условностите са 1 милион, преди да направим финалния кастинг и да решим кои ще са 8-те човека за следващия сезон. Така че този процес те първо започва. И нямам в момента имена, които да мога да ти дам. Освен Галена. Галена е някакво предложение на Рачков към нея. Аз не съм отправил все още такива предложения. Това е предложение от Рачков. Е, добре, тя нали каза, той дето, кажи му на той дето ти ги шушне в ухото да ми се обади. Този дето ти шушне в ухото беше режисьора ни Кико и ставаше въпрос за него. Не е ставало въпрос за мен. Тя теб имаше предвид, очевидно. Ти остави тия работа. Добре, ще ти кажа, не сме се чували още с Галена. Добре. Правиш се на интересен, ама ти отива. Галена, не, виж сега. Галена е едно от най-големите имена в поп-фолка, така че естествено ще разговаряме с нея, ще има такъв разговор и ще видим дали ще се получат нещата или не. Сега, разбира се, става дума и как ще отрази спирането на рекламата на хазарта за шоу-програмите, програмите на телевизията и т.н. Въобще сумат и неща. Разбира се, питам го, казвам го, даваш ли майбаха на Рачков да направи по едно кръгче, малко да се вдига самочувствието и така нататък. Аз, понеже и ти се познаваш с Веселин Маринов, понеже го видях, нека заедно... Само от 35 години, ако не и повече. Нека да изкажем заедно съболезнования, защото днес е починала майка му. О, наистина. Да. Бог да я прости жената. Бог да я прости в ония времена. Той ми е... Аз бях забравил дори с бившата ми жена и най-вече тя беше уреждала някакви прегледи на майка му, защото тогава бяха нали, трудни. Трябва да се помага в такива моменти. Съболезнования, наистина. Да продължим. Маги, нали каза за политиците. Ето сега Бойко, ето си го Бойко. Сега слушай каква китка сме подготвили. Китка от глупости, които ръси Бойко на предизборните събрания. Но обаче му се хващат сумати хора. Много е странно. Това е... Ето, в някои случаи очевадни глупости. Неистини да не каже нещо друго. Е, гледай сега. Българите трябва да знаят, че тези 3 години това, което направихте, ще береме горчиви плодове. Много, много трудно ще излезем от тази криза. Тока ще поскъпва, защото фондовете са изхарчени. Милиарди изтекоха от вашите джобове. Празен такт на държавата. Излагаха пенсионерите, че се дигат пенсиите. Дигаха се с заемите, които взимат. Много, много лошо е положението в държавата. Така, нали, окей. Само, че няма една, както забелязваш, един факт няма. Да. Лукуми, приказки, зловещи, колко е кофти. Обаче искам да ти кажа, че днес пресата има нещо интересно по този повод, което така. Не звучи добре. Искат да плащаме ток и без да го ползваме. Видя го като заглавие, дори зачетох материала. Вътре не ми е... Такса, електромер и така нататък. Да. Така, не знам. И сега, срещу лукумите на Бойко, финансистът и икономист Евгений Кънев ти предлага статистика, цифри, факти. Да. Гай, само е едната от няколкото графики, които той беше подготвил. Гай се за какво става дума. Забавлявам се. Забавлявам се, като слушам тези приказки, защото, знаете ли, това, което се дава сметка, като гледам назад във времето, е, че винаги има един разказ, който трябва да бъде наложен, който да оправдае определени действия в последствие, когато се вземе властта или когато си в нея. И, примерно, ви си спомните за постната пица.
нали, която да. Постна пица, трябваше да ни покаже постоянно, че няма пари в държавата, че криза има и така нататък, докато парите на държавата отива в определени кръгове. И това много години, и това ще го покажем след малко с данни. Въпросът е, че сега отново виждаме този същия разказ как се завършва, как всичко е ограбено, няма нищо, огромни заеми, нали, невероятно тежко положение, няма как да се излезе. А същевременно виждаме как и казват, имаме бюджет, който има планирани в него разходи. Примерно виждаме, министър на образованието каза, няма пари. Няма пари за безплатните обучения на студентите, няма пари за даже за преподавателите и така нататък. И виждаме там как няма някаква дупка беше в бюджета за формула там, за един от фондовете за енергийната система. А на практика всъщност пари има. Пари има, въпросът обаче е къде се харчат тези пари. И сега ще покажем защо има пари. Ето виждате тук първата графика, която съм подготвил. Първо да кажем какво е състоянието положението тези 3 години, които са много трагични. Тук, специално ако може по-нагоре, не знам дали е възможно да се види източника, защото това не са мои данни. Това са данни от Oxford Analytics, които са изчислили от както започна пандемията последните 4 години на практика, как са се представили държавите с техния брутен продукт, да. Как е растял без инфлация. Това е много важно. Без инфлация. Тоест, реално колко е. От тази графика виждаме, че България е третата най-добре представяща държава в развитите страни и в демократичния свят, така да кажем. Да. Само Кипър и Полша имат по-голям растеж, реален, на брутния продукт. Да. От последното 3 месече на 2019 година до първото 3 месече на 2024 година. Това са чисто близо 9% чисто е пораснала икономиката. Това го чувам за първи път. То не се коментира. Аз, mm-hmm. и аз тая статистика чувам за първи път. Иначе, mm-hmm. не веднъж беше коментирано, че бяхме европейски рекордьори по ръст на брутния вътрешен продукт, износ, страхотни темпове, икономически показатели и така нататък. Само, че всичко това се отдавя много бързо в Ниагарските потоци, лайна и помия, които се леят срещу всичко, що е извън нашите хора там и на власт. Лошото е, че тия хора, които когато са ги правили тия неща и са били на вас, не знаят как самите да си хвалят и да си защитават постиженията. Защото пак казвам, ето ги. И тук има няколко графики такива, които показват, включително она е болна на Конфуций от Банкия, тема за заемите, милиардите, съотношението между брутен вътрешен продукт и заеми. И Евгений Кънев прави за смях Бойко и по тая линия, защото да. Данните показват нещо друго. Както и да е. Да, сега се взимат повече заеми, само че много по-бързо расте брутния вътрешен продукт. БВП-то, и затова, да. Така, и затова съотношението сега е по-малко като показател, по-добро, отколкото по времето на Бойко. И така, но... Е, до вечера ще разберем, така, защото явно пови... Тук вече нещата стават изключително сериозни. Европейски посланици. Тази серия от снимки, която беше пусната в четвъртък на сайта на ДПС, предизвика разни реакции. Първо, в самия четвъртък, централните новини 14 секунди отделиха нова телевизия по темата в общо европейски контекст. Да. Грам критична нотка няма. Докато BTV и БНТ, познай колко пуснаха? Нищо. Нула. Зеро. Да. Ще да съм европеец, зеро. Да, добре. Не, така с... Нали, както да. Казваше един така... политик, екзактно е. Екзактно е, точно да. Така. Екзактно е. Та, но тази среща предизвика реакцията на 5 правителствени организации с открито писмо до същите тия посланици, да. С желание за среща. 5 организации са Антикорупционен фонд, Български институт за правни инициативи, Институт за пазарна икономика, Български хелски комитет, Фондация Данае и онова, което обаче най-остата реакцията е на Бърт и на Атанас Чобанов, които казаха, че се отказват от европейско финансиране в знак на протест
на това нещо и дори ще върнат пари, които са взели за последното свое разследване. Да. Ето сега какво каза Чубанов. Ами защото е възмутително това, което се случи и по този начин протестираме с джоба си, така да се каже. Не, че сме заляти от европейски пари, те се дават много оскъдно на, за разследващи журналисти, за разлика от всякакви глупави проекти, нали, които не носят нищо за развитието на гражданското общество и правовия ред. Но решихме нали, да маркираме нашия протест по този начин и този малък проект, в който участваме заедно с други колеги от Черноморския регион, той практически е приключил. Ние ще си довършим работата, но ще върнем парите, които са ни дадени, тъй като смятаме, че не е редно, след като Европа чрез посланиците си изпраща такъв сигнал, ние да легитимираме пък от друга страна европейските институции, като използваме техни пари. Добре, да, имаш ли някакво обяснение за това нещо? Това за сума, за всеки нормален човек е автогол някакъв невероятен за европейските посланици. Ами, обяснението, Сашко, аз мисля, че доста силни думи сме така и точно сме казали в нашата позиция, но ако се задълбочим, обяснението е лицемерие. От една страна имаме официални политики, които са се борим с корупцията, да има повече прозрачност, да има отчетност за публичните разходи, европейски, бюджетни и всякакви. И от друга страна виждаме тази политическа реална real политик, както се казва. Имаме завладяна държава от висши корупционери, други няма. Еми, като няма други, с тях ще работим. Вместо да ги устракират, да ги сложат в санитарен кордон, така да се каже, сядат на една маса с тях и казват, ами, такива сте си избрали, те са либерали, ето на, и ние сме либерали. Да не забравяме, че белгийският посланик, нали, и Белгия, правителството е в същата парламентарна група, европарламентарна група, като ДПС. И натам искат също да се пришият и продължаваме промяната, доколкото ми е известно. И по този начин им правят една предизборна агитация. И се връщам сега само две изречения от открито писмо на неправителствените организации. Цитирам дословно. Такива срещи, особено в Деня на Европа и ден преди началото на официалната предизборна кампания в България за избор на представители в Националния европейския парламент, са знак на легитимация на сегашното статукво. Такива действия не помагат за решаването на проблема с корупцията и върховенството на правото в България. Напротив, създават усещане за безнаказаност на българските политици, при това с европейско съгласие. И понеже спомена европейските избори, да, искам да ти кажа какво е станало след прострелването на Фицо. Така. Новоизбраният президент на страната Петър Пелегрини, новина от последните минути, е призовал за прекратяване на предизборната кампания за европейски избори в страната. Ами той Пелегрини, да, е от същия свой политик като Фицо. Mm-hmm. Впрочем, аз до вечера правя един коментар по темата, защото онова, което е доведе до изстрелите срещу Фицо, да, е със същите неща, които са сега в България и стават се по-опасни. Да. Паралелите са ужасяващи. Защото до вечера ще видим как на Възраждане активисти спират и се качват върху преднесата на една кола в Белене. Mm-hmm. С нашия общо знат Коце Костадинов на времето съм му казвал, Коце, не можеш да призоваш към насилие камъни и дърве и така нататък. Може и да е забравил. Може да е забравил.
Това са, това са, е, разбира се, до вечера показваме не само това с украинците. Показваме историята с Соня Култоклиева на, тук на предизборния митинг на ППДБ. Ритат ли не, или ритат? Но насилие не може да има такова. Няма как. Или ако има каквото и да е, с цялата строгост на закона, защото полека-лека то ще избие в много по то ще избие в анархия и ще стане нещо страшно. Естествено. Но аз предлагам сега да излъчим рекламите и след това продължаваме с теб.